Първа книга на царете, глава 2, стих 1. Тогава Анна се помоли: Развесели се сърцето ми в Господа, въздигна се рогът ми чрез Господа, разшириха се устата ми срещу неприятелите ми, защото се развеселих в спасението ти. Няма друг свят, какъвто е Господ, защото няма друг освен теб, нито канара. Като нашия Бог. Не продължавайте да говорите горделиво, да не излезе високомерие от устата ви, защото Господ е Бог на знание и от Него се претеглят делата. Лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха с сила. Ситите се пазариха да получат хляб, а гладните престанаха да гладуват. Дори неплодната роди седем, а многодетната изнемощя. Господ умъртвява и съживява. Сваляв шеол и извежда. Господ сиромашава човека и Той го обогатява, смирява човека и го въздига. Въздига бедния от пръста и възвисява сиромаха от бонището, за да ги постави да седнат между князете и да наседат славен престол, защото стълбовете на земята са на Господа, който и постави на тях Вселената. Ще пази стъпките на своите си, а нечестивите ще погинат в тъмнината понеже със сила няма да наделее човек. Противниците на Господа ще бъдат сломени, ще гръмне от небето против тях, Господ ще съди краищата на земята и ще даде сила на царя си и ще въздигне рога на помазаника си. Може за следните мили братя и да бъде благословено Божието Слово. Не знам дали сте обръщали някога внимание, или сте се замислили изощо днес, аз се замислих, а на повече няма да я видим. Няма да бъде спомената. В Библията има 66 книги, 1189 глави, и две от тия глави са за Ана. Защо пък книгата директно не започна в един дом, който беше преден на Господа, Елкана и Ана, им се роди дете, което беше Самуил, защото останалата част от книгата, поне половината, ще бъде живота на Самуил и след това Саул и след това Давида. Защо наблягаме и Библията всъщност, защо толкова набляга на тази женичка, която в началото беше отрудена, беше обременена, беше, беше доста наскърбена. Дори има вероятност наистина да е била в един бунт срещу Господа. Искам да ви кажа, мили братя и сестри, че Причината това нещо да е така е, защото много често ние сме Ана, отколкото Самуил. Самуил е този, който никога не греши, който е винаги верен на Господа, който Господ излива Слово чрез него и чрез него Слово винаги имаше на земята и беше навременно Слово и тези неща. Самуил имаше велика връзка с Господа, той нямаше проблем да изобличава царя и тези неща. Но колко от нас са така. Ако се върнем отново към това, което говорихме за Ана, много от нас, предполагам, ще кажат аз съм като Ана. Дали момент от живота имам, имам гняв в мен, има, има, противници, които ми се подиграват. нещата не се случва така, както аз искам и оттам поклонението ми към Господа не е напълно качествено. И промяната, която видяхме миналия път, предполагам, сте обърнали внимание, от Ана която се моли в скръпта си, изказва, помогни на слугинята си, аз съм прискръбна, аз съм отежнена, аз съм притеснена. Днескашната молитва започва така, развесели се сърцето ми в Господа. Коя беше промяната? Тя погледна към Господа. И това е най реално за тебе и за мене. Когато ние не гледаме на Господа и гледаме на себе си и на обстоятелствата около нашия живот, защо нещата не са подредени така, както трябва да бъдат подредени, ще кажеш, че Господ е сбъркал. Ще кажеш, че Господ не знае какво прави и ние имаме правото да не четеме, да се отчаиваме и тези неща. Но искам да ви кажа, че точно в тези моменти, когато ние се сриваме, точно тогава идва Господ с голямата си благост и с голямата си милост. Това стане и в живота на Ана. Ана прояде, което означава, отиде да се покланя на Господа. Анна такива обещания правеше, такава радост си беше дадена, че каза, той е син, който аз искам, аз ще го дам на Господа за винаги. И днеска попадаме в тази час и отново предния път наблегнахме на това. Та молитва е доста трудна. Тази жена след 3 или 4 години обгрижване на детето си, вече той е отбито, тя си го е дондуркала, го гудкала, радвала му се Изведнъж го оставя в Божия храм и той повече никога няма да бъде в нейния дом. И тази жена казва, първите думи на нейната молитва е, развесели се сърцето ми в Господа. Въздигна се рогът ми чрез Господа. Обръщате ли внимание причината за нейната радост, причината за нейната сила? Причината за нейната увереност, че Бог е с нея, дори тя тук казва в стиха, че от него е спасението ми, е Бог. Причината за твоята и е моята радост в нашия живот не е обстоятелствата около нас. Със сигурност не е. Нашите тела са унизени, казва апостол Павел. Ние чакваме това унизено тяло да бъде направено прославено, да бъде обновено в Господа. Нашите тела тръгват надолу повече и повече. В това нещо сила нямаме. Радостта ни е в Господа. Радостта ни е в този, който ни е скрил в своята си длан. Предния път говорихме върху тази част, че Господ е Бог на знание, част от нейната молитва и от Него се претеглят делата. Между другото, не знам дали обърнахте внимание, но тази молитва е страшно, с едно страшно дълбоко познание на Бог, като неговото естество, такъв който дава радост, такъв който дава спасение, такъв който дава сила, такъв който премахва срам и такива неща. И сега това, което ще разгледаме е, Анна ще има невероятно откровение относно начина по който Бог ръководи света. Какво означава това? Анна да не е завършила богословие през тия три години. Не. Тя опознава повече Богът на нейното спасение. Рогът на нейната сила. Спасителят е. Тя осъзнава този, който е нейната радост. Днескашната тема, върху която ще се спреме е, че начина по който Бог е подредил света от Негова гледна точка, и това е много важно да го осъзнаем, е, че с сила няма да наделее човек. Това е много важно да го осъзнаем. Света, в който живеем, пък точно набляга на другото. Трябва да идиш да го набиш. Трябва да идиш да му забиш два, за да може той да се усети, той да се опомни. Ама Бог иска да промени сърцето на човека. Бог иска да го възлюбим с цялото си естество, не от страх. Да, има страхопочитание, но той е различно. В истинската любов, казва Словото, няма страх. Защо? Защото ти осъзнаваш кой е той, кой си ти, какво е направил за тебе. Имаш едно благоговейно страхопочитание, което ти създава купнеш по Бога. Повече и повече да имаш време с Него и да пребъдваш в Него. И мерилото за това до каква степен сме доближени до Бога е колко четеме Словото Му. Колко се молим. Идването ни на църква с радост ли е. Никъде няма да можем да намерим косур на Бог, казва ви го обещавам това. Колкото и да търсим, няма. Той се е представил превъзходен. Единственото, което изисква от нас е, то не е изискване е да го опознаем. Търсете лицето ми. И както Давид казва, това трябва да е твоята и моята молитва, мили братко и сестро. Моето сърце ти каза, лицето ти ще търся, Господи. Толкова е прекрасно човек да познава Господа. Не е с сила, не е с напани, а напротив, когато се смириш. Когато кажеш, Господи, аз пробвах, до тук бях. Много по-умно щеш да бъде, ако кажа, Господи, дори няма да пробвам, оставям го в Твоите ръце, но понякога сме глуповати. И Господ, голямата си милост и в голямата си благодат, идва и ни помага. И ни помага по начин, който много често е коренно различен от това, което ние сме си мислили или сме мечтали. Ето това е първото. С сила няма да наделее човек. Това е стих 10, 9. Извинявайте. На много места в Библията ни се казва, а, чуйте Господ какво каза, моите помисли не са като вашите помисли. Тоест, начина по който ти ще решиш проблем и начина по който аз ще реша проблем е коренно различен. Това, което ти мислиш и което аз мисля, е различно. Моите пътища, плановете ми са различни от вашите планове, понеже както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища и моите помисли от вашите помисли. В този рент на мисли, нека да погледнем тази бродерия. Когато ние гледаме Божието дело в нашия живот, обикновенно виждаме тази картинка една сума тоха. Ма това защо? Ма това защо? Имаме чувството понякога, че сме на една лодка, която потъва и от всякъде идват пробойни. И ние по човешки почваме да слагаме пръсти, ръце, кой каквото може да, да затапва тия работи. Но в момента, когато всичко свърши, ние си казваме и може да погледнем назад, ние си казваме, ага, ма той е било много красиво всичко това. Един ден ще бъдем в слава, в неговото присъствие. И там апостол Павел тук казва, виждаме като смътно, мътно, като през огледало, като през мръсно стъкло, но там ще видим ясно. И ще видим красотата на Божието дело в твоя и в моя живота. Мили братко и сестро, ако ти си се покаял за греховете си, приел си Исус Христос за твой Господ и Спасител. И Имаш купнеш за Господа. То е естествено нещо. Никой не може да ви насили да четете. Никой не може да ви насили да се молите. Никой не може и не трябва да ви насилва да идвате на църква. Той е естествен купнеш, осъзнавайки кой е Господа. Вие имате тая увереност, че сега може да е бъркотия, но един ден ще видите неговия пълен, пълноценен план. И в текста, който ще прочетем ще видим точно това. Анна, получава едно невероятно откровение относно Божиите пътища. Но това, което четахме този стих преди малко, има и много такива други стихове. Бог казва на друго място, не с сила, нито с мощ, но чрез духа ми, казва Господ. Та, та не е само тук Анна да си е да си мое нещо, нали, да си го измислила това, Господ продължава да си върви. В Първо Коринтиния апостол Павел казва, не е той, който тича, нито е този, който иска, а Господ, който показва милост. Твоето и моето спасение е милост. Твоето и моето израстване в Господа е милост. Не който иска, не който тича, а Господ, който показва милост. Анна, в присъствието на той, тъй страшен тъй чуден Бог можеше да каже: Аз имам радост, аз имам сила, аз имам увереност, той е мой. Това трябва да може всеки един от нас да го кажем или братко и сестро. Но какво трябваше да стане с Ана? Текста ни казваше първа глава, тя беше срината. От си беше срината, имаше съперница, спомняте ли се, на съпруга, защото е много умен, се е две жени и става скандал между двете жени. И тя имаше съперница, която я унижаваше и я дразнеше. Един вид Ана беше срината, егото на Ана, азът на Ана изчезна. И когато изчезна, тогава Господ започна да строи това прекрасно момиче. Ана, от което произлезе Самуил, който ние знаем. Затова имаме две глави от Ана в Библията. Толкова е важна за тебе и за мене. По-голямата част от нашия християнски живот най-вероятно сме като Ана. Има част, където ще сме като Самуил, ама това е като стигнем и до Самуил. Тя продължава нататък. А това е нейната молитва. Значи първата част беше кой е Бог за нея. Тя казва, той ми е радостта, той ми е силата, той ми е спасението. Той притегля делата, той притегля помислите, нищо не става без той да знае. Той е моята канара. Това бяха нейните думи. Сега от четвърти стих нататъка тя започва да описва начина по който Бог работи в света. Обърнете внимание какъв странен начин. Противно е на човешката логика. Лъковете на силните се струшиха а немощните или слабите станаха силни, препасаха се с сила. Ситите се пазариха да получат хляб, а гладните престанаха да гладуват. Дори неплодната роди седем, а многодетната изнемощя. Господ умъртвява и съживява, сваля в шеол или в гроба и извежда. Господ осиромашава човека и той го обогатява смирява човека и го въздига. Въздига бедния от пръста и възвисява сиромаха от бонището, за да ги постави да седнат между князете и да наследят славен престол. Защото стълбовете на земята са на Господа, който и постави на тях вселената. Страхотни стихове. Ако това го прочете някой от власт имащите на този свят, те ще се изсмеят. смеят. Защото се оказа, че Бог прави всичко с главата надолу. Ама, спомнете ли си кой беше ключовия стих? Понеже с сила няма да наделее човек. Този Бог, на който ни е служен, е коренно различен от всичко, което ние виждаме в света около нас. Нека да разгледаме някои от стиховете. Първото казва, лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха с сила. Това Лесно. Силният стана слаб, слабия стана силен. Между другото, само след няколко глави ние ще видим най-големия враг на израелтяните, филистимците, как бягат като ненормални. Защо? Защото е победен най-силният от всичките им войни. Най-опитният, най-много убиващият и най-силният. Най-най-най. Помнете този стих. със сила няма да победи човек. Това е цялата книга. Цялата Библия със сила няма, чрез Божията помощ и чрез Божия дух. А, аз спомняте, историята е много интересна. А, имат един юнак, филистимците, който се изправя така в долината и казва: Нека дойде най добрият от вашите войници да се бие с мен. И който победи, няма нужда от двете войски да бият, че много храна, много вода, много провизии ще отират. Да събим, който победи. Той ще, неговия народ ще спечели. Ако аз бия, филистимците поробват евреите. Ако еврейна бие, евреите поробват филистимците. Обаче никой не иска. Защо? Защото мислят като хора. Ми кой е толкова силен, като голият, така се казва. Но той е огромен. И като видите как е описан колко му тежат мечовете, щитовете, бронята и тия неща, ще видите, че това не е човек, който страда от гигантизъм. Нали? Има едно такова заболяване. Човек висок, дълъг ама не може две крачки да направи като хората. Това е войн. Той е свикнал да чупи, да мачка. И от цял народ никой не иска нищо да направи. Никой не иска да се бие с него и накрая за един, ми буквално, юноша, тинейджър. Давид. И грижата му, спомните ли си коя беше? Кой той е необрязан филистимец, който хвърля презрение върху Бога и неговия народ. Не му казва, а бе, къв е той, а сега ще го смачкам. Това обикновено ние го казваме а, на това, но казва, кой е този, който се подиграва с Бог? От тук ние можем да разбереме и като навлезем в она история, ще видим какво е в сърцето на Давид още като тинейджър, още като юноша какво е в сърцето му. За Бог и за Неговия народ. Големи уроци ще има там, които ще можем да видим. Накрая се оказва, че той е единствения, който има смелост да отиде и да се бори с голят. Саул веднага го поканва да влезе в шатрата му и му дава неговите доспехи, дава му неговата, ам, неговото облекло и вижте какво казва текста. Тогава Саул облече Давид с облекло и сложи меден шлем на главата му и го облече с броня. Давид препаса неговия меч на облеклото му и се опита да походи, защото не беше свикнал с тях. И Давид каза на Сул, не мога, не мога да ходя с тя оръжия, защото не съм свикнал. И Давид ги съблече. И Сул си казва, че то, това е най-хубавото оръжие, на царя оръжието. Ако с това не може, с какво друго може? И сигурно ми е казвам и с какво ще се биеш? Той не е облечен отгоре до долу с зъби. Да ви казвам и с това, с което винаги. Пет камъчета и една прашка. И не знаем историята как завършва. Няма да разказваме тази история цялата, но идеята е, че точно това казва тия, този стих. Лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха с сила. Когато Давид излезе пред Голят, Голят имаше огромно презрение към него. Той беше немощен, той беше като куче, нищо не става от него. Как може дете да пращат срещу мене? Ама Бог е такъв Бог. Не чрез сила. Не чрез сила. Лъковете на силните се струшиха, а на слабите се препасаха, а немощните се препасаха с сила. Стих 5 продължава, вече говори за други нужди. Ситите се пазариха да получат хляб, а гладните престанаха да гладуват. Отново виждаме едно обръщане на нещата, как Господ прави, че той, който много има, изведнъж се оказва, че няма, а този, който няма, се оказва, че има. Следващото е много интересно. Дори неплодната роди седем, а многодетната изнемощя. Та сигурността не се крие в просперитета. Колко пари имаш, колко деца имаш, колко храна имаш, колко армия имаш, колко войни имаш, колко такива работи имаш. Господ може да прави каквото си иска. Толкова е велик. И то обикновено върви противно на нашите разбирания. Кой е той Бог? Ана преди малко каза, той е моята канара. Той е основата върху която аз стоя. Той е толкова силен, че нещо, което е празно, бездетната, той го напълва и дава благодат. И този, който е сит, и този, който е, е гладен, Господ дава да получи хляб. Този, който е гладента, за Господ няма абсолютно никакъв проблем да се погрижи за всеки един от нас. Следващия стих е интересен. Господ умъртвява. И съживява. Сваля от шел или от гроба и съживява или извежда, изважда, изважда от гроба. Между другото, това е нещо, което е много важно за теб и за мен да го осъзнаем, или братко и сестро. Нашата култура е обсебена от здравето. Ама обсебена. И не здравето на другия, а моето здраве. Няма да забравя, имахме един брат и една сестра, които сестрата почина преди съпруга й. Когато отивахме да му помагаме да почистваме апартамента, се оказа, че те имат ма буквално съндъци с лекарства. Каквото са видяли като реклама на телевизора, тя му е казала, купи ми това, купи ми това, купи ми това. И буквално имаха, ама сигурно с хиляди лекарства. И между другото, те бяха изпаднали в трудност, много заеми бяха взимали, да трябваше да се помага и в тая част. И се оказа, че заемите са били точно от това, че всяко лекарство, което е било ам, рекламирано, те са го купували. Една котия за него и една котия за нея. Когато в процеса на чистене той осъзна този проблем, че всъщност причината за финансовото състояние е това, награя той, знаете ли как реши проблема? Реши да се пи всяко едно от хапчетата. Така, през ден, през два, през ден, през два, да ни отида за зян. Може ли да се сетите какво се случи? Не, разболя са. Това, което го е купувал за здраве, всъщност се разболя. Културата ни е обсебена от темата за здраве, но моето здраве. Не сме толкова загрижени за здравето на другия. Не казвам, че сме безхаберни. Но има едно, а, а, как да кажа, едно, един купнеш за, за нашото здраве. Едно желание да бягаме от смъртта. Ако може да я, как да кажем, да, да я отложим. Само, че Божието Слово дава едно невероятно обещание, че ти нито секунда повече, нито секунда по-малко няма да живееш от това, което Господ ти е отредил. И това е голяма отеха. Живота ти е в Божиите ръце. Смъртта ти е в Божиите ръце. Тук Ана, тя го осъзнава и казва Господ умъртвява и Господ съживява. Господ сваля в шоу и завежда. Всичките дни на твоя живот са написани в неговата книга. Това е огромна отеха, мили братко и сестра. Понякога в купнежа си и фиксацията си върху моето здраве и моето в нашия ум отлагане на смъртта, забравяме Господа. И богатеем с случая на това семейство с лекарства, а не богатеем в осланяне на Господа. Не казвам да нямаме отношение към лекари, болници, лечение и такива работи. Говоря за момента, когато ние се фиксираме върху себе си до степен, че забравим Господа в нашия живот. Но има и още нещо тук в тази история. Ана не говори само за омъртвяване и съживяване за смърти за, за живот. Ана говори за нещо друго. Сигурно Ана под текста казва Вижме в първа глава и живишме във втора глава. В първа глава съм огнетена, не искам да ям, фръцната съм, обидена съм, не искам, имам противница, която постоянно ме огорчава, отежнена съм, отеснена съм, притеснена съм. Във втора глава тя казва, развесели се сърцето ми в Господа. Рогът ми, силата ми е Господ. Спасителят ми е Господ. Надеждата ми е Господ. Той е канарата в моя дом. Та, когато говорим, че Господ омъртвява и съживява, сваля от сиол и извежда, мили братя и стри, това ние го живеем всеки ден. Преди да повярваме, как ни описва Библията? Живи или мъртви? Мъртви. Ние сме мъртви в нашите прегрешения. Какво прави Бог чрез Христос с нас? Съживяване оживяване. Та Господ е Той, който умъртвява, съживява, сваля в шоу и из, изважда. И Ана казва, с мене се случи това нещо. Аз съм жив пример за това. Той е Бог, който в нашата гибел може да даде живот и в нашата гордост може да ни срине с земята, за да може отново да ни издигне. Господ усиромашава човека и го обогатява, смирява човека и го въздига. Обърнете внимание тук е много интересно, че оказва се, че бедността и благоденствието са в Божиите ръце. Не е възоснова на това колко работиш, къде инвестираш парите си и всички тия работи. Не е възоснова на световната економическа система и тези неща. Някой път може да си сиромах човек, но да имаш мир, да имаш огромно богатство в сърцето си, защото Господ е с тебе. Някой път може да си богат и да умираш от притеснения и трудности. Бог е този, казва текста, смирява човека и го въздига. Обогатява сиромаха. Дава им сили и се си грижи за тях. Та, нашата грижа не трябва да е колко да имам, от какво да имам и как да го имам. Нашата грижа трябва да е грижата, която имаше апостол Павел. Научих се да съм доволен във всекаквото и състояние да се намеря. Това е тайната. Зная в оскъдност, зная в изобилие да живея във всяко нещо и във всички обстоятелства. Вижте какво е научил. Тайната. Коя е тайната? Да съм сит, да съм гладен и да съм в изобилие и да съм в ускъдност. Тайната е за всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Мили братко и сестро, ти знаеш ли тази тайна? Или твоята радост и отеха в Господа зависи от моментното финансово състояние, физическо състояние, дали има нещо на масата или няма. Господ ти е обещал, че няма да ти оставя. Павел казва, аз се научих на всичко. Защо? Зная тайната. Той ще ми даде сила. Ако е нямане, ще ми даде силата да мина. Ако имане, ще ми даде силата да мина. И ще каже точно така. Господ въздига бедния от пръста и го възвисява, и възвисява сиромаха от буклука или бонището, за да ги постави да сенат между князете и да наследат славен престол. Не знам дали сте имали момент да разглеждате вестниците. Днеска, докато бях из центъра, имаше един човек, който чете вестник. За първи път виждам човек да чете вестник. Uh, и така се загледах в някои от заглавията, докато минавах, той беше седнал на това, Ме няма нищо положително, няма нищо хубаво. После се прибрах, защото ми дойде идея тука за проповеда и почна да ровя из главните новинарски сайтове през интернета, ми няма една добра новина. Всичкото е хаос. Политиците ще пробваме това, за да поправим това. Ще пробваме това, за да поправим това. И това, ако сте изучавали световната човешка история, е обещанието, което всеки политик има, откакто има избори. И преди да има избори, когато цар се възкачва, това са му били думите, ей, сега ще го И накрая само той се оправя, ама това е, това е друга тема. Само Бог е способен да възвиси сиромаха от бунището. Това е най-долното нещо. Това е извън града. Буклука на Казанлък е в планината, там около Мъглиш. Буклука на всеки град не е в града. По това време сиромасите са ходили в Бонището и Букука за едни е било съкровище, за други и така са се прехранвали, <къх> така са изкарвали ам, живота си. Йов, помните ли, когато страдаше много, когато беше много болен, къде беше? Извън града. И се посипваше с пепел и се чечеше там, с, с една Керемида. Исус къде беше погребан, помните ли? Вън от градската порта. Та този, който беше богат, но стана сиромах за нас, за да можем ние, които сме бедни, да се обогатиме чрез Него, а наказва, Бог въздига бедния от пръстя възвестява сиромаха от бонището, за да ги постави да сенат между князе и да наследат славен престол. Преди малко бяхме една такава песен. На един хълм далеч бе издигнат груб кръст. Знак ярък на мъка и срам. И аз любя този кръст, върху който Христос зарад грешния свят бе прикован. За тебе и за мене тези думи на Ана са много повече от това, което сигурно Яна е мислила, когато е била вдъхновена от Господа да се моли с тая молитва. За тебе и за мене това са страшно важни молитви. Преди да повярваме, ние сме сиромаси, които сме на бонището. Когато повярваме, ние преминахме, когато в неделя ще говорим за това, от царството на мрака в царството на светлината и на неговия възлюбен син. Това казва Ана, за да ги постави да седнат между князете и да наследат славен престол. Обръщи ли внимание какво непоколебимо или каква непоколебима увереност има Ана в тази молитва относно начина, че Господ контролира света. Вижте следващия стих. Стълбовете на земята са на Господа, който поставя на тях Вселената. Тоест, няма да се поклати, освен ако Бог ни я поклати. Няма да свърши живота, освен ако Бог не го свърши. Сега чуваме новини от всякъде, ето края на света, Трета световна война и всички такива работи. Да, ама християнина не трябва да има страх от тези неща. Не може да настъпи това, ако Бог не го позволи. И накрая, като четеме откровение, Господ унищожава старата земя. Имаме ново небе и нова земя. Толкова е силен. Анна имала това разбиране тогава, ние пък ще кажеш, че някой път го забравяме. Че Господ е основал, е направил стълбовете на земята и върху нея е сложена Вселената. Не знам дали някога на морето сте правили а, на брега замъци от така мокра, мокра пръс. А, ние това лято го правихме с нашите племеници от сестрата на Лаура и там го построиме и мине някой и реши, че бе как така решава, точно от тук решава да мине през замъка, защото по-напряко и го развали. Па ние го укрепваме, знаете, там би са, какво ли не са прави. А, ани никой не минава, пазиш там, казваш на хората да внимават и заднъж идва вълната и го измива. Защо? Ми няма основа. Много често твое моя живот е такъв. Ние строиме на пясък. Ама много яко строиме. И красиво става. И бързо става. Обаче няма основа. И дойде буря, водите тръгнат и всичко, което си построил, отива на кино. Ще кажеш, че има такава притча, която казва Исус. Искам да ви я прочита. Контекстът е. Исус казва, защо ме призовавате, Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Всеки, който идва при мен и слуша моите думи и ги изпълнява, значи идваш, слушаш, изпълняваш, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като строеше къща, направи дълбок изкуп и положи основа на скала. Основата не е Христос, основата е скалата скалата, върху която е положена основата. Това е много важно да го осъзнаем. Скалата не е направена от човек. Нашето спасение, Божието Слово, не е човешко дело. Той е Божие дело. Исус казва, моите думи, Божието Слово. Това е канарата, върху която слагаш основата на живота си. Направи дълбоки скуп, положи основа на скала и когато стана наводнение, реката се устреми, върху нази къща, но не можа да я поклати, защото беше здраво построена. А който слуша и не изпълнява, значи отишъл си, слушал си, обаче си казваш, е, много време ще ми отнеме, аз съм заед човек. Исус казва, ако е така, прилича на човек, който е построил къща, може да е била идентична с другата, може да е била и по-красива. Строи къща обаче на земя, не на канара без основа, върху която се устреми реката и тя на часа рухна и срутването срудване, на онази къща беше голямо. Мили брати и стри, този свят е създаден от Бог. И Бог е обещал, че със сила няма да наделее човек. Основата на този свят Бог е положил и основата е Христовото Слово. Няма друга основа. Света, в който живеем, отхвърля тази основа. Към момента църквата и християните е единственото място, което се мъчи да построи основата на живота си върху тая канара, която няма преместване. Всичко друго бяга от Бог, бяга от Христос, бяга от ученията на Божието Слово. А, променят ги, преобразяват ги, всякакви такива неща, но, но бягат от това нещо. И няма, и няма подобрение. И няма и да има. Боре идва, отнася. Идва следващия строй. Боре идва, отнася. Идва следващия строй. Човешката история е обсипана с такива примери. Защо? Защото само Бог е положил основи, които няма да се помръднат. Накрая на службата, последната песен, която ще изпеем всъщност е една детска песен, която има невероятно послание. Мене Бог е възлюбил. Колко благ към мен е бил. О да бъда аз готов да приема спаса Мой. Това е основата на Твоята и на моята вяра. Толкова е простичка. Една детска песен може да има в живота ни. Света, в който живеем, е такъв, че повечето хора го живеят на момента. Кой-квото може, ограбва, койквото може набързо да се оправиш, да не мислиш за другите, мислиш единствено само за себе си. Обаче това не е основа, която издържа. Дойде ли буря, отива всичко, което си строил. Наскоро четах един цитат от гераците на един пелин. 1911 година иска да ви прочита какво пише там. 1911 преди 113 години. Нямат Бога, нямат смирение в душата. Всякой него си гледа, а за другите не иска и да знае. Всеки зинал като ламя и прибира, мъкне, крие, като че ще векува на земята и мод колкото искаш. Има за всички и още за толкова, и пак за врабчите трохици, трохици се карат. А що им пречи да си живеят братски, да си помагат, да си обичат? Пречи им завеста. Пречи им своещината. Лошото сърце пречи им дяволът. Той ги държи в ръцете си. И отворил е в душите им бакалница и търгува с доброто и злото. Та да не е нещо, което само ние се сблъскваме. Това е една реалност. Отговора 1911, отговора 2024 е един и същ. Исус Христос. Защо? Той е основата. Той е канарата. Той е радостта ни, той е спасението ни, той е благостта ни, той е абсолютно всичко за тебе и за мене. Той е всичко за нас. И последните стихове, на които ще обърне внимание, казва ще пази стъпките на светиите си. Тук има е момент, в който Господ открива на Ана, че ще има едно голямо разделяне. Нека да видим дали може да го видим в текста. Ще пази стъпките на светиите си, а нечестивите ще погинат в тъмнината. Понеже със сила няма да наделее човек. Противниците на Господа ще бъдат сломени, ще гръмни от небето против тях. Господ ще съди краищата на земята и ще даде сила на царя си, ще въздигне рога на помазаника си. Предполагам, в този текст виждате крайния съд. Едни ще бъдат спасени, други ще бъдат хвърлени в вечен мрак. Ще пази стъпките на светиите, а нечестивите ще погинат в тъмнината. Стих 10. Противниците на Господа ще бъдат сломени, ще бъдат гръмни от небето против тях. Господ ще съди краищата на Земята. Има една част в този стих, която е много интересна. В тези стихове, и това е последното, което казвам, ще даде сила на царя си. Ама няма още цар. И думата, която тя използва, ще въздигне рога, рога, спомнете, се, е символ на сила, ще въздигне сила на помазаника си, думата на Еврейски за помазаник е Месия. И това е първия случай в Стария завет, където думата се използва за цар. До тогава помазания свещеник, помазания свещеник, книгата Левит е описана с това нещо. Но тук се говори като титла помазаника си, което ни навежда на една много интересна мисъл. Да не би близостта на Ана с Бог да е дала едно откровение, което може би тя не е осъзнава в пълнота че ще дойде един цар, който ще бъде Месията. Месията е думата за Спасител. Да не бива в тая молитва, в нейния край, тя да издига този, който ще дойде. В който ти и аз сме положили живота си, доверието си и абсолютно всичко. Толкова е велико Божието Слово. И въпросът, с който завършваме, е, че явно говори за съд. И казва, че този съд ще бъде в силата, в действието на Царя и на Месията, на, на Помазаника. В Новия завет Апостол Павел казва, Бог без да държи сметка за времената на невежеството. Сега, вижте каква е интересна дума. Не е, имаш ли желание да приемеш Бог, не е, искаш ли да приемеш Бог. Нали, ние обикновено така казваме на хората. Искаш ли да приемеш Бог, искаш ли Той да стане твой спасител. Вижте Бог каква дума използва. Заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Причината коя е? Не е, че са лоши и че ще идат Причината е по-голяма. Защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо, чрез човека, когото е определил. В молитвата на Ана, този човек е царят помазаника. Чрез човека, когото е определил, за което е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Мили братко и сестро, ние имаме това уверение. Че Исус Христос е този човек. Той има едни много важни изказвания. Аз съм пътят, истината и живота. Знаете ли как продължава текста? Никой не отива до отца, освен чрез мене. Тоест, ако Бог е тук горе и ние трябва да стигнем до Него, тук на това място е кръста Христова. И за да стигнеш до Бог, трябва да минеш през кръста, през Спасителя, през пролятата кръв, за да можеш да бъдеш достоен, да бъдеш Божието присъствие. Твоя е грях да е отнет, да е пригвозден на кръста Христов, а Неговата праведност да ти бъде дадена. Знаете ли какво правят хората по света и за жалост някои пъти ние. Ние си казваме, абе няма ли някакъв друг път? Да заобиколя, да мина отгоре, да мина отстрани. Защо трябва да умирам за себе си? Защо трябва да, да живея за Бога? Защото мили, брати и сестри, не е чрез сила. Чрез сила няма да наделе човек. Колкото и да се напъваш, не може. Пътя към Господа е само един в Исус Христос. Евангелист Йоанн в първо послание. На Йоанна казва, който се отрича от сина, думата също може да означава и игнорира сина, няма отца. А който изповядва сина, има и отца. Та да призива тази вечер е в молитвата на тая малка женица, ние виждаме благата вест. Нека ние да посветим живота си на Господа. Нека да се замислим, Той е нашата радост ли? Той е нашата сила ли? Той е нашата канара ли? На какво съм сложил основата на живота си? Щото буря ще дойде. Гаранция ви давам. И те идват. Някои от вас в момента, може би сте в буря. Други, те първа ще дойде. Има един вид строителство, който няма да издържи, но има друг, който ще издържи. И то е вяра в Бога, който е положил основите на земята, върху които е сложил Вселената. Нека да изследваме живота си. Прибирайки се в къщи, да изследваме, Господи, къде съм аз? Думите ми, да, правилни са. Сърцето ми, къде е, Господи? върсили лицето ти